това видео ще разгледаме как можем да развием силна имунна система за себе си. Сърдечно приветствам всички. Аз съм Уихей Сабъл Жолк. Ако имунната ни система е силна и сме силни и психически, т.е. ако дълбоко в себе си превърнем в част от нашата система от вярвания това, че нищо не може да ни засегне, можем значително да намалим шансовете за развитие на болести. Вътрешната ни вяра и състоянието на физическото ни тяло са тясно взаимосвързани, т.е. с мислите си можем да се разболеем, но и отслабването на тялото ни, например, в някои случаи, както и появата на различни инфекции и възпаления, също могат значително да отслабят вярата ни, че сме здрави. Имаме нужда да поддържаме физическото си тяло в добро състояние, защото това в дългосрочен план води до по-малко болести, така че ще усещаме и ще мислим, че сме добре, което от своя страна влияе обратно на физическото ни тяло и укрепва клетките ни в убеждението, че наистина сме добре. Имунната ни система произвежда киселини, отрови, свободни радикали, водороден пероксид и ензими, за да ни защитава от болествотворни микроорганизми. За да може да изпълня задачите си ефективно, първото и най-важно нещо е храносмилателната ни система да бъде в отлично състояние. Затова, ако искаме да укрепим имунната си система, първо трябва да се съсредоточим върху състоянието на стомаха и червата си. Консумирайте много пробиотични храни, като кисело зеле, туршия от краставици, кефир, кисело мляко и ябълков оцет. Колкото по-малко въглехидрати, тъй като усвоимите въглехидрати и захарите нарушават баланса между добрите и лошите бактерии. Яжте много зелени зеленчуци, защото чревните бактерии се хранят с зелените, като кейл, броколи, зеле, брюкселско зеле, рукола, различни видове салати, манголд, лапът и редовно правете пости, за да имат стомахът и червата време да се възстановят. Пост е най-ефективният начин за регенериране на чревната флора и чревната система. Много полезни за намаляване на възпаленията в червата и за регенериране на чревната стена са колагенът, както и противовъзпалителните билки и полифенолни съединения, каквито се съдържат, например, в горските плодове или подправките. Важно е също така да пазим чревната си флора, като обръщаме особено внимание на храните и напитките, които консумираме ежедневно. Такива са чешмяната вода и минералната вода. Чешмяната вода днес има много химикали, които отслабват чревната ни флора. Подобно е и с неорганичните съединения, които се съдържат в минералната вода. Втория важен инструмент за укрепване на имунитета, който е в нашите ръце, е приемът на витамин D, витамин С, цинк и йод. Ако разгледаме хилядите имунни процеси в тялото ни, които функционират като част от имунната система, ясно се вижда, че именно тези 4 микронутриента са онези, които пряко или косвено участват в повечето имунни функции. Най-доброто решение за набавяне на витамин D е излагането на слънце. За витамин С най-добрите източници са киселото зеле и горските плодове, както и плодовите сокове. Цинка е най-добре да се приема чрез подходящи добавки, а за йода най-доброто естествено решение са водораслите. Третата стъпка за укрепване на имунната ни система е редовната физическа активност – тренировки, бягане, колоездене, плюване. Първо, благодарение на движението, когато се засилва кръвообращението ни, се ускорява и лимфната циркулация. Знаете, лимфната система играе важна роля в борбата срещу патогените и в работата на имунната система. Тя изпълнява прочистващи и филтриращи функции. Подобрява се активността на клетките, които осъществяват имунен надзор, така че основният защитен механизъм на тялото ни се засилва благодарение на редовното движение и тренировки. Спорта и тренировките забавят остаряването на имунната ни система, така че, например, един от основните участници в имунната защита, тимусната жлеза, остава в добра форма много по-дълго време. И под въздействието на редовната физическа активност, ефективността на имунния отговор също се увеличава, така че тялото ни може да реагира по-бързо и по-ефективно на инфекции и токсини. В четвъртата стъпка, нека разгледаме две ефективни храни и добавки за подсилване на имунитета. Първата е коластрата, която е богата на антитела, съдържа лактоферин, който има силно антибактериално, антивирусно и противогъбично действие, а също така ефективно може да регенерира чревната стена, така че отлична и при синдром на пропускливите черва. Втория е чистото пчелно млечице, което благодарение на съдържащата се в него 10H киселина засилва и възстановява размножаването на Т клетките и В клетките. В тимусната жлеза има благоприятен ефект и върху белтъците, участващи в имунния отговор. Под негово въздействие се намаляват енергичните реакции, а също така стимулира производството на собствените ни антиоксиданти. Петото ефективно средство за подсилване на имунитета е прекарването на време на открито, особено в природата и най-вече в гората.
Психическият стрес е един от най-сериозните фактори, отслабващи имунната система. За разлика от това, прекарването на време сред природата, особено разходките в гората или парка, е най-ефективният инструмент за намаляване на стреса, с който разполагаме. Най-важният въпрос, който вероятно повечето хора трябва да си зададат тук, е дали всъщност ще изпусна нещо важно, ако в продължение на няколко часа не се занимавам с абсолютно нищо и никой друг човек, освен с самия себе си и собствените си мисли и чувства. Времето, прекарано сред природата, няма само духовно въздействие, а конкретно въздухът в гората, наситен с етерични масла, които дърветата отделят и които вдишваме, съдържа съединения, които физически подсилват и регенерират имунната ни система. Ако искате други да научат повече за това, как да укрепят имунната си система, кликнете върху бутона "Харесва ми" под видеото, защото по този начин YouTube ще препоръча това видео на други за гледане. Желая ти добро стане! Ще се видим в следващото видео. До тогава нека здравето бъде с теб!